Етикетът за иновации и добро управление на местно ниво е признание за успешно прилагане на принципите на добро демократично управление. Освен, че е огромно признание за работата ни и е огромно задължение, защото това, което трябва да правим, е да надграждаме постигнатото. Самия етикет е насочен към стимулиране на действията на местните власти за постигане на по-добро и демократично местно управление чрез постоянно подобряване качеството на публичните услуги, ангажиране на гражданите в обществения живот, провеждане на различни политики в интерес на хората, всичко към което се стремим вече близо 9 години. Общо 24 общини в България ще получат тази вечер в резиденция Бояна такъв сертификат. Самия процес се менажира от Министерство на регионалното развитие и благоустройство и включва доста сериозно проучване относно качеството на публичните услуги и самата работа на общинска администрация. Етикетът е с валидност 2 години.